Здравейте отново, приятели! Това, което ще направим днес заедно, е да монтираме тази допълнителна стоп светлина. Тя е универсална и става за абсолютно всеки автомобил. 95% от автомобилите се произвеждат с такава светлина. Определено с нея ще ви забелязват много по-добре. Аз съм с малък джип Toyota RAV4, който е с двузонови кружки на стоп светлините. И когато карах за такъв джип, забелязах, че при натискането на спирачката от човека отсреща, разликата е много малка. Нямам трети стоп, затова реших да сложа този. Специфичното при него обаче е, че той е освен допълнителна стоп светлина, той е допълнителна светлина при включване на задна скорост. Има два реда диоди, така че може да свети в бяла светлина, както и в червена. Ще го свържем така, че когато включа задна, да светят белите. Съответно, когато натисна спирачката, да светят червените. Малко по-късно ще видите как става свързването. Кабелът е с три жици, ние ще трябва да го удължим, разбира се, защото той е някакъв къс. Едното е маса, а другото го слагате към плюса на кружката за задна светлина и съответно към плюса на кружката за стоп светлините. Виждате, корпусът не е голям, така че няма да стои нестандартно във вашия автомобил, почти няма да се забелязва. Това е комплекта, който си включва всички необходими болчета и така нататък. Можете да си го закупите за около 10 лева. Размера на тялото с диодите е 19 см. Заедно с скобите за прикачване става около 25 см. А сега, приятели, ще удължа набързо кабела и се займаме с монтажа. Споявам жиците, слагам термошлавки и сме готови за един бърз тест. Първо да видим червения цвят как свети. Да, ето имаме го, значи всичко е точно. А сега нека да проверим и бялата светлина. Имаме и нея. Продължаваме нататък. Ще го монтирам стандартно тук горе, по този начин се забелязва най-добре светлината. Имате опция да го сложите и над номера на автомобила, вие си преценете къде според вас ще е най-добре. Аз ще го сложа тук. За целта ще разкача тази града, ще пробия отвори за планките, с които ще захвана стопа, ще прекарам кабела от тук, за да може да влезе и да достигне до задните кружки. Където да свържем кабелите към кружките за стоп светлина и задна светлина. При това положение, когато включа задна, би трябвало да светне бялата светлина, а когато натисна спирачките, червената. Ето виждате, кабела ще влезе от тази страна. И така, приятели, време е да се заловим с модификацията, като сложим начало с разглабянето. Ето, че вече имаме достъп до кружките, тази е за задната светлина, а тази под нея е стоп светлината. Точно те ни трябват. Сега ще сваля лайсната, към която ще прикрепим третия стоп. Виждате, тя е с щипки. Трябва да внимаваме да не ги изпочупиме. Сега ще премеря добре и ще направя три отвора. Два за захващането на стопа и един през който ще премине захранващия кабел. Ето, мисля, че така е добре. Болчето влиза без проблеми.
В този етап от работата сме готови, стягаме добре и връщаме лайсната заедно с топчето на мястото й. Ще разкача всички кори и лайсни навсякъде, където трябва да премине захранващия кабел. От тук ще се присъедини към останалия сноп с кабели. След като прекарах кабелите, паля колата и давам на контакт, включвам задна и ще свържа първо задната светлина. Знам коя е крушката, разбира се, но е така да си пробваме да не стане някоя грешка. Ще използвам масата на бялата светлина, която ще послужи и за червената. Меря кабелите, свързвам ги, тествам, след което споявам, изолирам и започваме с глагането. С бялата светлина сме готови, сега ще дам на контакт, ще включа задна и ще погледнем отзад дали всичко е точно и дали стопчето свети в бяло. И ето, приятели, лесно се справихме успешно и с този етап. Продължаваме нататък. Виждате, че дори през деня бялата светлина свети ярко и се вижда доста добре. Прибираме бялата крушка на мястото й и преминаваме към свързването на стоп светлината. След като закачихме и нея, правим един бърз тест да видим дали всичко е точно и дали свети в червен цвят стопчето. Ето. Всичко е точно, така че може да сглавяме. След което ще изчакаме да стане тъмно, за да може да тестваме както си трябва нещата. И така, приятели, ето че сме готови с всичко. Сега още един бърз тест, след което ще изчакаме да се стъмни, за да може да видим как светят и бялата и червената светлина в тъмните условия. Виждате, стопчето не бие на очи, не се забелязва почти и въобще не е грозно. Поне според мен. Изглежда съвсем нормално и естествено монтирано на автомобила. Червеният цвят всичко е точно, имаме го. Като включим задна и бялото го има. Малко жълте е дясната крушка, но това е защото обикновена на LED крушка трябва да е смена. И така, приятели, остава само да се стъмни и ще видим за какво става въпрос. Ето го е резултата. Няма как да не ви забележат в тъмното. Допълнителният стоп свети много добре и при включване на задна и при натискане на спирачката. Виждате колко добре осветява пътя на тъмно и дори на екрана на мултимедията виждате прекрасно пътя чрез камерата. И така, приятели, виждате, че това малко стопче върши прекрасна работа. С него няма как да останете незабележими в тъмните часове на пътя. Ако видеото ви е било интересно, ако ви е било полезно, ако ви е харесало,
Дайте едно лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Всичко добро ви желая. До скоро!